First of all, I offer my heart like flowers again and again unto the divine lotus feet of my spiritual master, Nitya Lila Pravishta, Srila Bhaktivedanta Swami, Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. На първо място предлагам моето сърце като дъжд от цветя в лотосовите крака на моят духовен учител Шрила Бхакtivedanta Нараяна Госвами Махарадж. Simultaneously unto my Shiksha Gurus, Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Също така на моите шикша духовни учители Шрила Бхактisiddhanta Swami Bhaktivedanta Swami Prabhupada And Sri Prem Prayojan Prabhu. И Шри Прем Праyojan Prabhu. And our whole Rupanuga Guru Vaga. И нашата цяла традиция Рупануга Гуру Вага. Praying for their causeless mercy so that we can understand a little bit of the transcendental subject we are discussing. Молите се за тяхната безпричинна милост, за да можем ние да разберем една капка от този трансцендентален предмет, който ще обсъдим днес. Thank you everyone for being here today. Много ви благодаря, че се събрахте тук. So I'm completely unqualified, but for my own purification, anyhow want to take the chance to read and discuss this subject with you. Въпреки че няма никаква квалификация, аз се радвам да прочета тук пред вас и да дискутирам такива трансцендентални предмети с вас, за да може да се пречистя. So we've been talking about the summary of Bhagavad Gita, and even though it may be a little bit tiresome, I still would like to finish it. Няколко седмици наред ние дискутираме едно обобщение на Бхагават Гита и въпреки че това може би вече идва тежко, бих искал да го завършим. I hope you are okay with that. Надявам се, че го намирате за добре. So this time I will not do a summary so that we can go ahead. Този път няма да правя обобщение на това, което вече чухме, за да можем да вървим напред. So I think the next chapter to discuss, I don't know if we already talked about it, is chapter 9. Мисля, че следващата глава, с която имаме да се дискутираме, да обсъдим е глава 9. The Sanskrit title is Raja Guhya Yoga. Санскритското заглавие е Раджа Гуя Йога. The word-for-word translation would be the king of secret knowledge of yoga. Превод дума по дума би било царят на знанието на йога. It's the king of all knowledge. Това е царят на цялото знание. Or the most confidential of all secrets. Най-интимното от всички тайни. And that refers only to supremely pure devotional service. И тук се става дума за изключително чистата предана отдаденост. So obviously the material nature is not the cause or the original cause of the cosmic creation. И така явно е, че материята не е първопричината за космическото сътворение. Because its potency to create only comes by the inspiration of the Supreme Lord. Защото нейната потенция да сътворява идва единствено чрез вдъхновението от Великият Бог. And from this it follows that it's foolish and offensive to think that Sri Krishna, the Supreme Personality of Godhead, is a human being. И от тук следва, че е оскърбително да мислим, че Шри Кришна, великата личност на Бога, е обикновено човешко същество. Or that his body, which is composed of eternality, knowledge and bliss, или че неговото тяло, което е съвкупност от вечност, истина и блаженство, would be made from the 5 material elements, е сътворено от 5 материални елемента. Like the body of an ordinary conditioned soul like us. Както тялото на една обусловена душа като нас. Therefore, the real saints engage in the worship of Sri Krishna. Ето защо
защо истинските светци се отдават на служение на Кришна with exclusive devotional moods. с изключително настроение на предана отдаденост. That means that the real advanced devotees, they have a personal relation which is only with Sri Krishna. Това означава, че на истински квалифицираните преданодадени, които имат дълбока реализация, те имат реално отношение единствено с Шри Кришна. Not that one day they relate with Ram, one day they relate with Nrsimha, one day with Krishna, like this. Не бива да мислим, че те един ден имат отношение с Шри Кришна, един ден с Шри Рам, един ден с Нрисимхадев. Or even the impersonal Brahman. Или дори имперсоналният Браман. So, and because they have such exclusive devotion, then Krishna takes care of their necessities. И тъй като те имат такава изключителна преданодаденост, Кришна се грижи за техните нужди. Also, it is against the rules, the prescribed rules, to worship different demigods. Също е против предписаните правила да се почитат различни полубогове. Because Sri Krishna alone is the enjoyer and master of all Vedic sacrifices. Защото само Кришна е единственият наслаждаващ се на всички жертвоприношения. The Supreme Person accepts anything that is offered with love by a pure devotee. Великата личност на Бога приема всичко, което е отдадено с любов от преданодаденият на Бога. And in the last verse of this chapter, it is concluded that pure devotion is the only means to attain the Supreme Lord. И в последния стих на тази глава е описано как единствено чистата преданодаденост е пътят към реализацията на великата личност на Бога. Any comments or questions? Въпроси или коментари? Then you can become better. Clear? Всичко е ясно. Good. And we can discuss chapter 10. Добре, минаваме към глава 10. Chapter 10 is Vibhuti Yoga. Глава 10 е Вибудhi йога. Vibhuti. Вибудхи. That means yoga or relating through appreciating the opulences of the Supreme Lord. Това значи йога чрез оценяване, почитане на опуленцията, богатствата на Великият Бог. By sincerely and constantly studying this chapter, когато искрено изучаваме тази глава, one will understand that Sri Krishna is the basis of all majesty. Ще разберем, че Кришна е основата на цялото великолепие. And all potencies. И всички енергии. The entire material universe with all its opulences Цялата материална вселена с всичкото нейно великолепие is just 1/4 of his opulence. е просто 1/4 от неговото великолепие. When one attains knowledge of the Lord's majesty, когато един човек реализира великолепието на Бога, one can easily understand that everything is directly or indirectly related to him. човек бързо ще разбере, че всичко е свързано директно или косвено с Бога. And that way one will be able to always remember. И по този начин човек ще има възможност винаги да си спомня, да си мисли за Бога. In this way he bestows buddhi yoga or pure intelligence. И по този начин той практикува буди йога, чист интелект. Upon his devotees so that they attain a sound understanding of tattva, or fundamental philosophical principles. And the
First word. So he's bestowing it upon his devotees so that they attain a sound understanding of tattva, the fundamental philosophical principles. Той раздава това знание на своите преднададени, за да могат те да осъзнаят, разберат това знание за звука. Sound татва? Sound means clear. Sound означава чистота. Not confused. Да няма обърканост. So it means if we understand the different principles that exist, Това означава, ако разберем различните принципи, които съществуват. like Maya Tattva, the principle of the material energy, Като например Майя татва, знанието за илюзорната енергия, and материалната енергия. and Bhagavad Tattva, И Бхагават татва, the nature of the Supreme Lord, природата на Великият Бог. and Jiva Tattva, the living entities, И Джива татва, знанието за живите същества. and Guru Tattva, how the Guru principle works. И Гуру татва, как функционира принципът на Гуру. And then Sambandha Abhideya Prayojan, the interrelation of the living entity with these tattvas. И тогава самбанда, авидея татва, т.е. отношението на живите същества с тези татви, с това знание. Sambandha is this relation. Самбанда означава отношение. Abhideya is the process to attain the eternal relation with the Lord. А абидея е процесът, чрез който ние постигаме отношение с Бога. And then Prayojan Tattva, the final goal, what is the goal of life? И прайоджан татва. Това е знание за висшата цел в живота, Which is prema, or the divine love of God. която е према или божествена любов. So this first has to be understood in a theoretical way. Първоначално е необходимо да разберем това теоретично. And in this way the ignorance is destroyed И по този начин нашето невежество ще бъде унищожено. and the living entities engage in worship with pure love. И живите същества ще бъдат ще служат с чиста любов. So that was chapter 10 with a little commentary. Това беше глава 10 с малък коментар. Questions or comments? Въпроси или коментари? Okay. Then chapter 11 is Vishwarup Darshan Yoga. Глава 11. Вишваруп Даршан йога. Yoga through beholding the Lord's universal form. Йога чрез задържане на божествената вселенска форма. So this reveals that the universal form of the Lord is external. Тук се има предвид, че божествената вселенска форма е външна. His personal form is transcendental and human-like. Божествената личностна форма е трансцендентална и има и прилича на човешко същество. Only devotees whose eyes are anointed with pure love Само преданодадени, чието очи са балсамирани с чиста любов, can see the form of the Lord, могат да видят формата на Бога. the supreme enjoyer of transcendental mellows. Най-великият наслаждаващ се на трансцендентални плодове. And he is only attained by the yoga of exclusive devotion. И той може да бъде постигнат единствено чрез йогата на изключителната преданодаденост. Okay? Добре. Добре. Благодаря. Chapter 12. Bhakti-yoga. Глава 12. Bhakti-yoga. Yoga through pure devotional service. Йога чрез чиста преданодаденост. This chapter explains that Sri Krishna, the Supreme Personality of Godhead, Тази глава обяснява, че Шри Кришна, великата личност на Бога,
who has no source other than himself, който няма никакъв друг източник, освен самия себе си, is the supreme reality. е великата абсолютна реалност. And he is the topmost object of the living entity's exclusive worship. И той е най-великият обект на обожание за всички живи същества. One can easily attain him by pure devotion. Човек може лесно да го достигне чрез чиста предана отдаденост. Devotees who are endowed with single-pointed devotion Преданодадени, които са се отдали единствено на служение на Бога, are most dear to him. са му най-скъпи. Those, however, who adhere to the philosophy that the Supreme Lord has no features, Но тези, които са привърженици на това знание, че Великият Бог няма форма, features is not only form but also no qualities and so on. няма качества, And that the living entity can become the Lord, receive only misery. и че живите същества могат да станат едно цяло с Бог, то тези хора не получават милост, а само мизерия. Страдание. Chapter 13. Prakriti Purusha Vibhaga Yoga. Глава 13. Пракрити Пуруша Вибхага Йога. Yoga through understanding the distinctions between material nature and the enjoyer. Йога чрез различаване между великият наслаждаващ се и материалната природа. The supreme. Can you repeat Prabhu again? The last. Understanding the distinctions between material nature and the enjoyer. Йога чрез различаване между материална енергия и наслаждаващ се. This chapter gives deep insight into material nature Тази глава дава дълбок поглед в материалната енергия and the conscious living entity. и осъзнатото живо същество. Through this discussion, the Supreme Lord bestows a lucid understanding of absolute principles. Чрез тези дискусии Великата личност на Бога дава знание за абсолютните принципи Upon his surrendered devotees, на неговите преданодадени. and thus delivers them from the ocean of the material world. И по този начин той ги освобождава от океана на материалното страдание. When pure devotion arises in the heart, Когато чиста предана отдаденост процъфти в сърцето, knowledge and renunciation naturally appear there as a secondary result. знание и отречение по естествен начин също процъфтяват в сърцето като един естествен резултат. However, in order to strengthen one's understanding, Но, за да засилим нашето разбиране of the true nature of devotion to him, относно природата на чистата предана отдаденост, it is still necessary to deliberate upon knowledge, все още е необходимо да размишляваме върху чистото знание, to attain realization of it. за да получим реализация на чистото знание. And when a devotee attains a clear understanding of absolute principles, И когато преданодаденият получи ясно разбиране относно великите принципи, he becomes qualified to attain prema, той става квалифициран да получи приема or pure loving devotion to the Supreme Lord. или чисто, любовно служение на великият Бог. So, prema cannot be understood through knowledge, obviously, И така, приема не може да бъде разбрана, реализирана чрез знание, but through the knowledge we can understand what is not prema. но чрез знанието ние можем да разберем какво не е приема. And that is necessary in order to not fall into the trap of these false identifications and false ideas.
И това е изключително важно, за да не попаднем в капана на фалшиви учения, фалшиви идеи. Like, for example, there are so many Apa Sampradayas. Например, има толкова много апа сампрадай, Like lineages which teach wrong conceptions of bhakti. Тоест, цели линии и традиции от учители, които предават грешни знания за бхакти. So we have to be careful not to adopt these ideas. Ето защо е необходимо да внимаваме да не присвоим тези знания. Okay? Добре? What does mean the wrong? What do you say? Wrong about Conception? The wrong, how say wrong? Conceptions? Conception. Wrong conception about. Yeah, like, yeah, I can give one example. For example, some, I don't exactly remember what is the name. Should I translate this? Yeah. Значи аз попитах какво значи различни концепции на бхакти, които той е казал. Yeah. So, for example, there are traditions where the devotees, even male devotees, they are putting on the dress of gopis, and then they imagine themselves to be gopis, and they're practicing like this, and some they are even, how to say, making like a drama of the rasa dance and things like this. Just one example. Like Sakaji is. Huh? Sakaji is this? Сахаджа. Sahajya zum Beispiel. Yeah, that's one form of Sahajya, yeah. Някои такива, които дори мъже девоти се обличат като гопи, като жени и практикуват, нали, някакви отношения като раса, денс, нали, вид, разбираш, нали, един вид се възползват, извършват един вид, наслаждават се сексуално зад гърба на бхакти. I try to translate that means they make the sense gratification behind the bhakti. Yeah, and they think that they, like this, they will attain love of God. That means they try to show that... Not discussion, please. He's trying to explain only... That means they try to show they seem like very, how say, very high level of devotees, almost like a gopis. Искам да кажа, че един вид тия така наречени линии, които се мъчат да се покажат, са много извисени, почти като едва не се на нивото на гопите са стигнали. There are so many different conceptions. It was just one example. So we have to know what is what and how to practice, and otherwise we cannot attain pure love of God. Да знаем кое какво и как да го практикуваме и бавно да постигнем на един вид любовта към Бога. Okay? Number 14. Yeah. Very good. Guna Traya Vibhaga Yoga. Номер 14. Гуна Трая Вибхая Йога. Vibhaga. Вибхага Йога. Through transcending the three modes of material nature. Йога чрез трансцендиране на трите материални природи. An analytical study of this chapter Чрез аналитично изучаване на тази глава leads to the understanding that this material world ще доведе до разбирането, че този материален свят expands simply by the action and interaction of the three modes of material nature. се разширява и развива единствено чрез съвместимостта и действието и противодействието на материалните гуни. That is goodness, passion and ignorance. Това е доброта, страсти и невежество. So practitioners of bhakti-yoga can easily cross over these three modes Практикуващите бхакти-йога могат много лесно да прекусят тези три гуни and finally become qualified to attain the Supreme Lord. и най-накрая да станат квалифицирани, да достигнат великата личност на Бога.
Okay. Добре. Chapter 15, Purushottama Yoga. Глава 15. Пурушотама йога. Through understanding the Supreme Person. Чрез разбиране на великата личност. This material world extends from the lower planetary systems to the higher. Този материален свят се разширява от по-долните по-нишите светове към по-висшите светове. Living entities are separated parts of the Supreme Personality of Godhead. Живите същества са разделна част, са частички, които са разделени от Бога. Those who are opposed to him are bound by the result of their actions. Тези, които са против Бога, са оковани в своите действия. And wander in various higher and lower species of life. И се придвижват в най-различни, по-нисши и по-висши форми на живот. However, by great fortune, one may attain the mercy of a bona fide spiritual master. Но по изключителен късмет, по изключителна милост, едно живо същество би могло да срещне един реализиран светец. And under his direction, completely engage in the worship of Sri Krishna. И под негово ръководство изключително да се отдаде на обожание на Шри Кришна. Knowing him alone to be the Supreme Person. Знаейки, че той е единствената най-висша личност. The devotees' absorption in their worship makes them aware of everything. Когато преданодадените са обсебени в своето служение, това им дава висше знание. Consequently, they can easily cross over the ocean of this material world. По този начин те по много лесен начин могат да прекусят океана на материалния свят. That is because they are completely absorbed in that which is beyond the three modes of material nature. И това е защото те са абсолютно обсебени, абсолютно концентрирани в това, което е извън трите материални гуни. So that was chapter 15. Това беше глава 15. So they become aware of everything that is going on somehow simultaneously? Or? Това означава ли, че преданодадените успяват да разберат, осъзнаят всичко, което става по някакъв начин, косвено или пряко? I think what it means here is they become aware of everything that they need to be aware of. Да, мисля, че разбирам това въпрос. Те стават осъзнати на всичко, на което им е необходимо да осъзнават. And theoretically, because they are so intimately connected with God, he can let them know anything what he thinks they need to know. И тъй като те са в такава тясна интимна връзка с Бога, Бог ще им даде това знание веднага, когато той види, че те се нуждаят от това знание. Chapter 16 is Daiva Sura Sampada Yoga. Глава 16. Дайва види сампара. Daiva Sura. Дайва сура сампара йога. Sampada Yoga. Пада? Yeah, Sampada Yoga. Дайва сурия сампада йога. Дайва сура сампада йога. Through discerning divine and demonic qualities. Чрез разграничаване на божествени и демонични качества. The living entity who is bewildered by the external illusory potency Живото същество, което е объркано от външната илюзорна енергия of the Supreme Lord на Великия Бог
is controlled either by divine or demonic qualities. Е контролирано или от божествени, или от демонични качества. When one takes shelter of divine nature, Когато човек приеме подслон в божествената природа, he becomes inclined to the worship of the Supreme Lord. той по естествен начин има интерес да почита Бога. On the contrary, those who adopt a demonic nature От друга страна, тези, които придобият демонична природа and become averse to him go to hell. и станат съперници на Бога, отиват в ада. Those of a demonic nature proselytize the theory of Mayavad. Тези с демонична природа, те приемат теорията на Майявада. That everything is illusory, Това, че всичко е илюзия, including the Supreme Lord himself. включително и великият Бог. It is essential to become free from this demonic tendency. Много е важно да се освободим от всички тези демонични тенденции. This can be achieved by worshipping the Lord with faith in the association of pure devotees. Това може да постигнем след като почитаме Бога с вяра и имаме общение, общуваме с предано отдадени. That was chapter 16. Това беше глава 16. Question? So what was the godly way of doing? What was the godly Nature. nature of achieving? Like not the demonic, but the other nature. The divine nature. Добре, каква беше божествената природа? Because you said only about the demonic. Yeah, it says so much about the divine nature, actually, Да, вярно, че не се споменава много за божествената природа. because that was already described in the other chapters, basically. Защото това вече беше описано в предишните глави. That those who worship God exclusively Че тези, които почитат изключително Бога and who, of course, follow the instructions of God и които следват Неговите инструкции, and do sacrifice to God, worship God, почитат Бога, правят жертвоприношения за Него, then that would be divine nature. това биха били божествени качества, божествена природа. So, chapter 17 is Shraddha Traya Vibhaga Yoga. Глава 17. Шрада Трая Вибхага Йога. Through discerning the three types of faith. Чрез разграничение на трите вида вяра. According to the association he keeps, Спрямо с приятелите, общуването, хората, с които е and the nature acquired from his previous impressions, и природата, която е получил от предишни преживявания, a person develops faith in that which is in the mode of goodness, passion, or ignorance. човек развива в себе си вяра, която е или в материалната гуна на добротата, на страстите или на невежеството. So, but when the living entity completely takes the association of pure devotees, Но когато живото същество изцяло приеме общуване и компания на чисти предано отдадени, of Hari, the Supreme Lord, на Хари, великата личност на Бога, then a fourth type of faith appears, тогава се появява четвърти вид вяра, that is the transcendental faith appears in the heart. т.е. трансценденталният вид вяра се появява в сърцето. He can then worship the Lord who is transcendental. И тогава той може да почита Бога, който е трансцендентален. And such a devotee is an actual saint. И такъв предан отдаден е истински светец. And chapter 18 is Moksha Yoga, the last chapter. Глава 18, последна глава, Мокша йога. The yoga of liberation. Йога на освобождението.
So this chapter presents the essence of the entire Bhagavad Gita. Тази глава обобщава есенцията на Бхагават Гита. First, Sri Krishna is identified as the highest truth. Първоначално Шри Кришна е идентифициран като най-великата истина. Among all of his transcendental manifestations. Сред всичките негови трансцендентални манифестации. And then the most confidential instruction is given. И тогава се дава най-тайната инструкция, най-съкровената инструкция. It is explained that one can attain service to him, Обяснено е, че човек може да получи служение към Бога, which is full of transcendental mellows or tastes, което е изпълнено с трансцендентални вкусове. and that is in his supreme abode, И е в неговия духовен свят, by following the practices in sequence. като следва практиките в последователност. First, surrendering to him. Първоначално да се предаде на него. Second, executing the 9 limbs of bhakti. Второ, да практикува 9 аспекта на бхакти, Which start with Shravanam, hearing, Kirtanam, chanting, Smaranam, listening, and so forth. които започват с шраванам, Listening. слушане, киртанам, възпяване, смаранам, възпоминание, помнене. And so on. The other limbs И also. така нататък. 9. And third, accepting the shelter of bhav bhakti, or pure transcendental devotion. И трето, да приеме подслон в бхав бхакти, т.е. чистата преданноотдаденост. Yeah. So that was the fast summary of the 18 chapters of Bhagavad Gita. И така, това беше едно много кратко обобщение на 18-те глави на Бхагават Гита. I have a question. What's the difference between Bhagavad Gita of Srila Prabhupada and the other Bhagavad Gita? Въпросът ми е каква е разликата между Бхагават Гита на Шрила Прабхупада и другите Бхагават Гити. So before Srila Prabhupada, Преди Шрила Прабхупад, there in the history were in our line several commentaries to Bhagavad Gita. имаше в нашата традиция още няколко учители, които правиха коментари на Бхагават Гита. And so when Swami Maharaj decided to preach to the world outside of India, И когато Свами Махарадж реши да разпространява учението извън Индия, he thought it's necessary to write a special commentary for those people outside of India. той реши, че е много важно да направи специални коментари за тези, които живеят извън Индия. So if I remember correctly, he largely based his commentary on the commentary of Baladev Vidyabhushan. Доколкото си спомням, той на много обоснова своите коментари на тези коментари на Баладев Видябушан. And he also mixed in a lot of explanations which defeat the impersonal conceptions. И той също така добави много обяснения, които опровергават имперсоналните концепции. But for example, if you take this edition of Bhagavad Gita, Но, например, ако вземем това копие на Бхагават Гита, it has two commentaries basically. в него има 2 коментари. So one is the Prakash, I don't remember the name actually, from Vishwanath Chakravarti Thakur, Едното е от Вишванат Чакравати Такур, which goes into many fine philosophical points. което е много задълбочено и са обяснени много деликатни философски точки. And then my Gurudev, he make a prakashika vritti to that, a further enlightening function or explanation to that. А моят учител направи още по-нататъчно, по-детайлно обяснение на тези пояснения. Also mixed in with commentaries of Bhaktivinoda Thakur. Като смеси пояснения от Бхактивинода Такур. But this is like a secondary study.
Но това е като второстепенно изучаване. So the commentary of Bhaktivedanta Swami is like a solid basis, and then there are more deep commentaries. И така, коментарите на Бхактиведанта Свами Прабхупад са основното учение, а другите пояснения са второстепенно, по-задълбочено пояснение. Шримад Бхагават Гита ки джай. Джай! Шрила Санджай ки джай. Джай! Бхагават Гита, които не са предано отдадени на Кришна, те са особено вредни, защото те изкъпват там собственото си виждане. There are also Bhagavad Gita with commentaries of Mayavadis. This is very bad. Yes, I remember that we spoke about that in the beginning, about the false commentaries. Yeah, and then even if you just take a translation, there are so many ideas mixed in the translation, if there is not a real commentary there. Да, и дори да вземем Бхагават Гита без коментар, просто с превод, има много различия в преводите. Shri Vasudev Krishna ki jai. Jai. Shri Arjuna ki jai. Jai. Shri Guru Parampara ki jai. Shri Prabhupada ki jai. Jai. Jai Gaura Premanande Hari Hari. Hari Hari Bol. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya Gaura Hari. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya Gaura Hari. Gaura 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 Hari, Gaura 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 Hari, Gaura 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 Hari, Nitai Gauranga Gaura Hari. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Gaura Premanande Hari Hari Bol.